Здравейте! На 30 ноември, последната неделя месеца, вие отново сте с предаването на телевизия Шумен тази неделя. С мен е и моята стажантка Сузи Георгиева. Здравей, Сузи! Добре, здравейте, дошла! Здравейте! Благодаря! Вече се чувстваш на две предавания, ветеран. Да, по-добре. Така, с нея отново ще ви представим това, което сме приготвили целият екип на предаването. Наживо в студиото вече е известният шуменски психиатър, доктор Стефан Стефанов. Здравейте, докторе! Здравейте! Добре дошъл! Вие сте познат, чест гост на нашите предавания. За съжаление, темите, за които говорим с вас, не са от най-позитивните и оптимистичните. Сега отново ще говорим за една лоша и черна тенденция, която се завръща в България. Но преди това да ви кажа кои ще бъдат следващите ни гости. Втори гост в предаването ще бъде Полина Йорданова. Тя прилага една нова терапия в комплекса за социални услуги – арт-терапията. Какво представлява арт-терапията и какви са резултатите от нея? Ще чуем с Полина Йорданова по-късно в предаването. И накрая ще видите на живо в студиото Наташа Христова и Даниела Челебиева, които обаче ще ни говорят не за мед и за неговите качества, за хор Планинско ехо. Той следващата седмица чества юбилей. Сузи, нещо имаш ли да допълниш към сценария на предаването? Ами, всичко мисля, че го каза. Така ли? Добре, изчерпахме дневния ред. Добре, да започваме сега с доктор Стефанов. Докторе, аз ви поканих в предаването, защото започна отново черната серия на самоубийствата. Много ваши колеги вече коментираха и в национален ефир. Повечето от тези самоубийства бяха свързани с бедността, включително и хората, които посегнаха на живота си, оставяха предсмъртни писма. Появи се една такава тенденция, нали, много хора обясняваха, че тези случаи не трябва да се тиражират в медиите, защото са заразни. Те обаче не престават. Само преди два дни имаше подобен случай в някакво село от Северна България. Явно това да мълчим и да не говорим за тези случаи, явно не е начина да се преборим с този проблем. Преди да започна предаването, ние с вас говорихме, че ето вие сам казахте, че и вашите пациенти се увеличават, което никак не е добре. И изобщо не говори добре за психичното здраве на българина, най-общо казано. Та влушава ли се нашето психично здраве? За съжаление, да. Не толкова повече пациенти като брой имам, съдейки от собствената си практика, но повече нови пациенти. Тоест, все повече и повече хора прибягват по един или друг начин до помощта на психиатър. За съжаление, ако се опитаме да скрием един проблем, като не говорим за него, това не означава, че той не съществува. Аз искам малко повече да говорим за това, защото наистина вие също знаете какво се изговори по повод на първото самозапалване на една млада жена, която каза, че се запалва бедност. Знаете какви неща се изговориха, знаете какви становища заеха вашите колеги. Кажете, сякаш се обединиха около това, че не трябва да се говори за тези случаи. Така беше преобладаващото мнение и на ваши колеги психиатри, и на общественици. Кажете обаче, ето аз ви го дадах като пример. Това, че не говорихме за самоубийствата от бедност, не ги спря. Само преди няколко дни беше съобщено мимоходом за поредното самоубийство. Да, то вместо да намаляват тези неща, то се зачестяват. За съжаление, защо причината ще си остава. Бедността си стои и самоубийствата ще продължават. Дали ще говорим за тях, дали няма да говорим? Да, възможно е да има някакъв вид пример. Да кажем, има много хора, които са решили в един момент да сложат по някакъв начин край на своето човешко и земно битие. И може би това е последната така стъпка, която имат да извървят, виждайки, че този начин може би е по-сигурен. Защото, за съжаление, не само, че зачестяват опитите за самоубийства, зачестяват сериозните опити за самоубийства, като скачане от височина и самозапалване. Докато човек достигне до самоубийството, има доста етапи. Има мисли за самоубийство,
подготовка за самоубийство, решение за самоубийство, избиране на метод за самоубийство. Преди години много от хората, особено жени, пробваха и ползваха начина да вземат лекарства. Тъй като този метод не винаги дава смъртен изход. И това понякога се отчиташе тогава като средство за решаване на проблемите, т.е. за вик за помощ и оказване на влияние, на въздействие върху околните, върху близките, привличане на тяхното внимание. А не толкова докато категорично сега хората намерение. Категорично са решили да свършат със себе си. И това е най-страшното, защото те са достигнали до крайната степен на отчаяние. Защото те са изключени от обществото по един или друг начин. Защото те не виждат никаква перспектива пред себе си. Вече в живота и считат, че никой не е в състояние да им помогне. И точно за това те решават да прекратят своя живот. Независимо от това правилно или неправилно ще бъде, те ще бъдат ли обвинявани или по някакъв друг начин ще причинят някаква болка на своите близки. Общо взето решението за самоубийство е вече феномен, който показва до каква степен на безверие и отчаяние е достигнала голяма част от нашия народ. Годините, които минават, опитите, които се правят за промяна, всъщност не дават на хората нещата, от които те се нуждаят. Нямат повечето от хората, които прибягват до тези начини на прекратяване на живота си, нямат средства, нямат работа, нямат перспектива, нямат визия за своето бъдеще и за бъдещето на своите деца. И никой не е в състояние да им възвърне по някакъв начин надеждата. Ето това е страшното. Защото, за съжаление, година ред се говорят много неща от нашите политици, от всякъде ни заливат с думи като демокрация, гражданско общество, европейска инициатива, ценности и други мантри. Но тези неща не дават на хората това, което е най-важно за тях. Спокойствие, сигурност, работа, хляб, средства, бъдеще. Докторе, а сега като ви слушам и за себе си, като съм си така мислила и разсъждавала върху тия проблеми, стигам до тези примери, които ги дават и много ваши колеги. България не за пръв път се намира в такава икономическа бездна. В началото на века също страната ни е преживявала много тежки икономически години, тотална бедност. Тогава обаче, аз не знам, може и да не е имало така, нали, да се води списък и статистика още от началото на века на самоубийците, но поне не съм чувала, не съм чела, не съм попадала на такива данни, на такава масова епидемия от самоубийства. Защо тогава бедността не е предизвиквала такава вълна от самоубийства, а сега предизвиква? За съжаление, освен бедността в момента, да, в България е имало и по-голяма бедност от тази. Но тогава, вероятно, все още е имало някакъв идеал, някаква цел, която хората преследват. За съжаление, в последните години изчезна това. Идеята за бъдеще. За бъдеще пред всеки отделен човек, за бъдеще пред отделните градове, пред отделните семейства, за бъдеще пред цяла България. И това е най-страшното. Това е което ни убива. Това ни убива най-много. Даже не толкова бедността, колкото липсата на бъдеще. Именно, защото ако човек е беден, но знае, че след няколко години неговото състояние може да бъде подобрено, променено, че има за какво да се надява, да очаква промяна, тогава той би изтърпял. А сега години наред търпим, чакаме, едни след други минават различни хора, обещават ни различни неща и всеки сам за себе си вижда, че състоянието му не се променя. И това е за, може би, над 80-90% от българския народ. Така. Няма значение кой към какъв етнос принадлежи. Всички страдат по един и същи начин. И това е най-страшното всъщност. Да, липсата на бъдеще се усеща еднакво добре, както в Шумен, областния център, така и в едно дилиорманско село, където е населено само с турци, където вече най-младите са 50 годишни. Да. Техните деца също ги няма, нашите деца ги няма. Всички деца
тръгват на някъде, защото те не виждат какво могат да правят тук. Нищо не ги привлича. И за съжаление това води до страшен демографски взрив, който ни очаква в бъдещите години. Добре, според вас какво може да бъде, каква кауза може да бъде този идеал, който да постави нацията на крака? Значи, аз няма да се изкуша да давам съвети. Има достатъчно много хора, които го правят. Като специалист. Само да кажа, че идеалът, той си съществува. Но за да говорим за идеала, ние трябва първо да постигнем най-необходимите неща. От първа необходимост, които са важни за всеки един човек. И ако някой от тук нататък прави някакви реформи, трябва да мисли за тяхната социална цена. Какво ще получат хората? А не какво ще стане с него, с неговата партия, с неговите приятели, роднини и т.н. Тоест пред хората да има яснота. Кога, какви крачки трябва да извървят и в края на тези крачки какво те ще получат от това? Това не е чак толкова сложно за правене, но трябва да има воля да бъде направено и дисциплина. Общо взето, без това обещанията на неща, които ще се случат някога, не е ясно кога, и залъгването с някакви големи идеали и цели още повече отчаива хората. И те за това решават да отидат навън и да се занимават с непривлекателна работа, но поне да са наясно, че това, което направят, ще получат заслужено за него някакво възнаграждение. Има правила в живота. Има правила, да. Има ред в държавата. Липсата на правила в нашата държава и това, че от едно не следва 2, 3 и 4, е най-отчаиващото за хората. И всеки търси и намира други начини на справяне с действителността, които не са нормалния ход на развитие на човешкия живот и на човешкото израстване, на личностното израстване на всеки човек. Затова нямаме образование, затова децата не искат да учат, затова правим постоянно някакви промени. Няма смисъл във всичко това, което прави един човек. И точно това го убива. И когато остане без някаква подкрепа, когато разбере, че неговите планове не са дали резултат, и когато няма на какво да се надява, той предприема и крайната крачка. За съжаление, аз се увлякох и не говоря точно като психиатър, но... Напротив, вие говорите като човек, който се среща с тези хора очи в очи. Но надявам се обаче да ви чуват... Да разчитаме на това, че психиатъра може да реши всички проблеми на един човек е нелогично. Да, човек дава доста сигнали преди да предприеме крайната крачка. Обикновено търси помощ от едно от друго място. Той може да отиде на психиатър. Ако има някакво заболяване, психично или някаква реакция на депресия, на стрес, психиатъра може да му помогне. Ако неговите проблеми са временни и решими, да, той може да излезе от състоянието. Но какво да направим с един човек, който е безсърчен и който няма нито една сламка, за която да се залови? Какво може да направи психиатъра? Да изпише лекарства? Става още по-мъчително за човека, че той е таксуван като психично болен, защото така го преживява, а никой не разбира, че той страда в най-нормалния смисъл на думата. Като всеки човек. Като всеки човек, да. Положение. Всеки човек има някаква поносимост. Има неща, които никой не може да понесе. И да казваме, че всичко това е само психична болест или психична реакция, няма смисъл от това. Докторе, като ви слушам, аз пак се връщам на моя въпрос от началото на предаването, защото аз също като вас не съм съгласна, че трябва да се мълчи за тази ситуация. Аз също като вас мисля, че колкото повече мълчим, толкова повече замитаме проблема под килима и той в един момент ще подпали цялата черга. Да. Така като ви слушам как говорите, аз смятам, че може би и вашите колеги така трябва да говорят непрекъснато и да на някой да чуе, да започне от единия край да подрежда нещата, защото в края на краищата не са толкова сложни за подреждане. Ето, вие казвате да има яснота в най-обикновените житейски неща, да има яснота кога ще се пенсионираме, да има яснота какво ще плащаме в края на месеца, да има яснота как ще живеем, да има яснота можем ли да получим защита от съда, примерно? Нали така? Да, така е.
да се подхване от някъде решаването на тези въпроси. И аз мисля, че колкото повече се говори, толкова може би ще има по-голям ефект. Да, да разчита всеки от нас, че ще бъде възнаграден така, както бъдат възнаграждавани другите и ще бъде наказан така, както бъдат наказвани другите. Да няма усещането, че някои са избрани, а други са пренебрегнати. Вие говорите за принципа на справедливост, който обаче е най-дефицитният. Да, най-дефицитният, така е. Така е. Липсата на справедливост, на социална справедливост, също е една от причините човек да се чувства нещастен. И то според мен е една от най-важните причини. Твърде голямата диференциация, която настъпи между хората. За съжаление, у нас вече има хора, които гледат на себе си като на хора от по-ниско качество. И хора, които гледат на себе си като елит. Няма елит. Ние сме с нова история от 130-40 години. Никой не може да каже, че е спотекло, че е аристократ или някакъв друг. Както е казвал един стар политик, ако всеки от нас се качи на тавана, ще намери царулите на дядо си. Затова няма защо да смятат някои хора, че са повече от другите. Това е едно от много грозните, една от много грозните деформации. Още повече, когато като елит във всички медии бъдат представени хора, които, примерно, нямат нито някакви интелектуални постижения, нито някакви културни постижения, нито са допринесли по някакъв начин за облагородяването на нацията, нито са открили лекарство против рак. Така е. Когато на един човек единственото постижение е, че вдига 200 кг от лежанка, той бива обявен за звездата на България, според мен това е трагично. Ами точно за това все по-малко хора от истинския елит остават, на мястото на тези, които си отиват, не идват нови. И точно заради това, че начина на оформяне на елита е изкривен вече. Mm-hmm. Съвсем други хора от тъй наречения лайфстайл представляват елита. А не хората, които наистина са допринесли нещо за България, за обществото. Да, но в тези случаи ние обикновено сме свикнали, нали, така да казваме с лека ръка, медиите са виновни, защото те не ги показват, примерно в Big Brother или Vip Brother или каквито са там брадърите, тези формати. Дали медиите вкарват такива лица? Обаче от друга гледна точка, такива лица се харесват на хората. Ето сега тук при едно от тези реалити формати се оказало, че точно този, дето вдига 200 от лежанка, бил любимеца на публиката. Той получил най-много подкрепа чрез SMS-и. Тоест, народа също, масата от народа също припознават тези хора като своя елит. Защо така? Не може целият народ 80% да е изпростял и ускотял до толкова. Това, че сме бедни, не значи, че сме забравили последните 30-40 години от живота си, чак толкова да сме се превърнали в свине в свинарник, нали, че да... За съжаление, това е най-лесното за възприемане. По-сложните видове изкуство и култура изискват усилия. Някакси в последните години ние се отучихме да правим усилия. Всеки иска всичко да получи сдъвкано наготово по най-лесния начин и някакси се плъзгаме по повърхността. Възприемането на по-сложните неща е въпрос на навик, на дисциплина, на обучение. И то трябва да започва от най-ранна възраст. Идеята за общественото възпитание е изгубена. Всеки се спасява сам. Според семейството, според конкретната ситуация. Дори училището не е това, което трябва да бъде. Дори се говори вече за училища, които са в малките градове и поселата, които дават някакво образование и училища, които са елитни, които са в столицата или на други места, или пък се претендира, че частните училища ще дават по-добро образование. Идеята за равнопоставеност на образованието, това, което на времето можеше да стане един човек да е завършил където и да е в България, да. И той да може по някакъв начин да достигне до най-високите нива, ако има способности в себе си, се загубва. Та същото и във възпитаването на културата на човека. Не може да искаме човек, който от малък е отглеждан и слуша само
фолк, музика, чалга и гледа реалита, да, да възприема по някакъв начин културата. Това трябва да бъде научено, това трябва да бъде преследвано целенасочено и това не може да бъде постигнато само в семейството. Всеки от нас проистича и произхожда от някакво семейство. Трябва да има обществена медия, обществена телевизия, обществено радио, които да бъдат проводник на културата. Защото сега какво да преследваме медиите? Ами те в крайна сметка вървят там, където са парите. Да, те казват от това се интересуват. Не само парите, казват от това се интересуват хората. Да, там са рекламите, там е повечето публика, там са субсидиите. Всичко става по този начин. В началото на предаването бяхте казали, че има етапи на психиката. Какво имахте предвид етапи на психиката? Какво искате да кажете с това и кои са тези етапи? Етапите на развитие на болестта, може би. Ами сега, когато човек преживее някаква психотравмена ситуация, той естествено реагира на тази психотравмена ситуация с най-различни психични отговори. Най-честите са нарушения в неговата адаптация, проява на невротичност, депресивни мисли и някакъв вид наподобяващи телесни оплаквания, на които ние казваме соматизация. Ако той не намери начин да се справи или не му се помогне в този момент, се натрупват вече много по-тежки изживявания, които преминават понякога в депресивния спектър и тогава вече той може, излизайки от тази реакция на адаптация, да изпадне в по-тежко състояние. Да кажем, зависи и от нивото, и от силата на стресовия фактор, зависи и от личността на човека и възможностите му да компенсира. Един човек, който има по-богати възможности за справяне, повече пластичност на личността, повече техники, по-добро социално обкръжение, професионална реализация, може да се справи с стреса много по-добре, защото той може да избяга в друг коридор и там да се развива, докато един човек, който е с по-слаба характерова постройка, с по-малка поносимост към стреса, с по-тесен и по-непластичен репертуар от действия, той може да изпадне в депресия и когато не намери начин, може да реагира. На такива хора можем да помогнем. Когато, пак казвам, стресовата ситуация е такава, че тя не засяга жизнено важни така, ключови за човека потребности. Тоест неща, които той може да преодолее. Ако да кажем, човека има такава загуба, че той не може да я преодолее и този стресор е един и същ по сила за 80-90% от хората, тогава или подкрепата трябва да е много интензивна и много продължителна, или човека може да предприеме наистина решителни действия. Но това не е само психиатрична дейност. Психиатър е само едно от звената. Той се среща за определен период от време, дава съвети на човека, опитва се да промени неговите възгледи от части за нещата, предписва някакви медикаменти, но той не може да коригира живота му. Не може да промени неговата личност. Вие лекувате само последствията, обаче не можете да промените причините. Причините не можем да... Ние не можем да променим света, не можем защото да променим обществото, защото да. Да, като... и точно заради това, каквито и усилия да полагаме, каквато и превенция да направим, ако продължава ситуацията в нашата страна да бъде подобна, толкова обезсърчаваща и тези действия ще продължават. Те можем няма да ли да кажем, че точно депресията потиква тези хора да достигат до самоубийство? Не само депресията. Или... Значи, депресията като заболяване може да бъде няколко вида. Депресията може да бъде ендогенна. Тоест, човекът да има по наследство, по някаква генетична предразположеност, склонност да развие такова заболяване. Депресията може да бъде причинена от житейски събития и от стреса, който дават тези житейски събития. Депресията може да бъде реакция на нещо, случило се в живота. И всъщност, точно тогава, когато депресията стане в тези ситуации прекалено тежка и се появят мислите за самоубийство, човек може да извърви още няколко крачки. Ако получи помощ, може и да ни ги извърви, но може и помощта да бъде недостатъчна, за да се стигне до суицидно действие. Но
може да има и други заболявания, психични и не психични. Например, едно тежко телесно злокачествено заболяване може да доведе човека до самоубийство. И тогава говорим, има депресивни изживявания, но тази депресия не е болест, тя е реакция. Човек, той наречените от по-рано, както им казвахме, балансови депресии, прави си сметка и баланс, че неговия живот от тук нататък няма защо да продължи, защото той ще му донесе само много повече болести и разочарования. Така че да говорим само, че една депресия и едва ли не всяка депресия води до самоубийство, това би било излишно огрубяване и създаване на страх по хората, че едва ли не всяко депресивно състояние и разстройване има реакции на нормална скръб. Това просто е нормална реакция. Да. Още повече, че вашите колеги американци установиха, че една от най-силните депресии била след празничната депресия, след Коледа и Нова година. При нас проявява ли се така сила, както при тях? Да, значи, какво прави човек? Преди празник обикновено има нагласата, че ще стане нещо по-хубаво. Че нещата ще красиво, се променят. Добро. Да, позитивно. Обикновено решава да зарадва себе си или близките. Изкачва повече пари, отколкото би трябвало да направи това. По време на самите празници често пъти злоупотребява с алкохол, цигари и някои други неща, след което деня и сутринта след празника и особено когато отиде на работа, той вижда, че нищо, кой знае какво не се е променило, че пред него отново е сивотата на ежедневието. Само портфелите не са станали. Да. Само портфелите и точно не са за това, за радост, тази след празнична депресия е лекостепенно депресивно изживяване, което трае ден-два и след това човек навлиза в нормалните неща. Тоест не трябва от нея да си правим генерални изводи за живота. Да, това са адаптации, които всеки човек има в живота и които са част от нормалното битие. Ние не можем да бъдем, ако човек е сравнително здрав и нормален, само весели или само тъжни. Разбира се. Живота ни дори да бъде нисъл от весели събития би станал крайно монотонен и пак би ни довел до депресия. Добре, кажете, как да ви поискам сега съвет един общ за всички, но примерно някаква общо достъпна формула, по която сами някакси да се държим в ръце, някакси сами да можем да си помогнем. Значи, формули няма и аз все повече и повече се страхувам, но бих посъветвал, доколкото могат хората, да вярват в себе си, да се самоусъвършенстват, в смисъл, че се развиват, да усвояват все повече умения за живот, да влизат във все по-различни роли от тези, които са възприети, да не разчитат толкова само единствено на това, което ще им предложи житейската ситуация. Някаква външна структура и сплав от събития, защото, за съжаление, в нашето неструктурирано общество ние все по-малко можем да разчитаме на готова мрежа. Би било чудесно и би трябвало да работим натам, цялото общество да работи, да има структури и мрежи, които да обхващат хората и хората да се залавят за тях, за да се спасяват. Но докато това го няма, човек трябва наистина по някакъв начин да усъвършенства себе си и да плува сам в океана, в който са ни изоставили. Защото... Общо взето, човек не трябва да се отказва да се бори. Не трябва да се отказва да се бори, колкото е безнадежно да изглежда неговото положение и да търси най-важното други начини за борба, освен тези, които не са му дали резултат. Някакъв резултат. Тоест, когато се опитаме да направим нещо и видим, че той не ни носи резултат, трябва да седнем сами ясно и честно със себе си и да размислим защо това нещо не е проработило. Къде е вината? Дали не е и у нас, и в начина, по който ние сме действали? Тъй като повечето от нас са склонни да обвиняват другите и ситуацията. Да. Това е така. Ние знаем, че другите са лоши, че ние сме добри, прекрасни, че ситуацията не ни подкрепя, но така или иначе, ако не променим себе си и не се адаптираме към новата ситуация, няма как да излезем от положението. Тоест, трябва да бъдем по-променливи в добрия смисъл на думата и по-пластични. Не може човек да смята, че е идеален и че нищо у него няма нужда да бъде променено.
или пък, че е само лош и точно за това не трябва да се променя. Та така. Да, а в тези случаи, когато наистина най-големият проблем на хората е бедността, вие какво бихте ги посъветвали? Примерно една емиграция не е ли по-доброто решение на проблема, отколкото да скочиш от 10-я етаж? Ами да. Тоест винаги има изход. Винаги има изход. Сега, освен ако не става въпрос за тези крайни състояния. Сега въпросът е доколко човек в състояние на бедност би намерил средства да емигрира и къде би отишъл. Дали няма да попадне в една друга ситуация, която наподобява неговата. Защото виждали сме и чували колко различни фирми има така, търговци на плът и тъй нататък. Да, или така, пък че бели роби, които работят именно, по 12 да, часа точно, на полето. Точно тези хора са опитали да направят това и по някакъв начин не са успели. Но наистина в една ситуация, в която човек тук не вижда никаква перспектива и никой не може да му помогне, дори и това би било простимо. Но да кажем да бъде за година, две, три, след това човек отново може да си помисли да се върне тук, ако намери някаква перспектива и да се надяваме, че пък и нещо ще стане хубаво в нашата родина най-накрая. Нещо ще се случи, някой ще направи няколко крачки, поне нещата да тръгнат по по-добър начин. Може би човек трябва да има повече вяра и повече надежда. Ами то като се останал гол, бос и натикан въгъла. Да, вярата и надеждата са много хубаво нещо. И човек наистина не трябва да ги губи, трябва да се уповава на доброто, но за съжаление ние имаме първични потребности. Mm-hmm. Всеки от нас има неща, без които не може. Mm-hmm. Ежедневно. И ако тези неща ни липсват ден след ден и вярата и надеждата се подкопават и могат да рухнат. И все пак, нали, от време на време, когато човек счете, че нещо в живота му не върви, може да се престраши и да опита да се посъветва с психиатър. Няма нищо срамно. Няма нищо срамно, нищо страшно. Вие бяхте срамни лекари в едни години. Ние бяхме срамни лекари, много притеснително човек да каже, че мислят, има нужда от вас. Мисляха и мислят, че психиатрите се занимават с болести, които означават лудост. Напротив, 80% от проблемите, с които се справяме, са проблеми на нормалните хора, с които работим. И последната ни задача е да назовем някого психично болен. Напротив, ние се опитваме доколкото можем да задържим хората в обществото и при техните семейства и да направим така, че да няма обществено известна информация за тези хора в някакъв унижаващ ги план или план, който би им попречил да се реализират задоволително. Добре, благодаря, докторе. Доктор Стефан Стефанов, психиатър с близо 30 години стаж в професията. Чухте неговите съвети, не преставайте да се борите, колкото и тежко да е положението ви. Винаги има изход, освен ако не става въпрос за фатални заболявания. Винаги има надежда за нещо по-добро, дори и то да не е в България. Ако усетите, че имате потребност от помощ, доктор Стефанов и неговите колеги са на среща, за да ви помогнат.